Много е гладка. Много е хубава, да. Дръпнете се назад да може да пие. Много е гладка. Къде е още? Цели часа. Не, дръпни се назад. Назад се дръпни. Ето. Тя иска да джапа. Усещаш ли я? Ето така сега ще направим. Ей, дай го тука! Ще си го вземем, бе, мамо, чакай. Не, Яна, не налите. Я си го хареса. Може ли да го вземем това? Не ми го кради. Елица, не налитай, мамо, ще я оплашиш. Тука. Там няма пиш. Няма пиш там. Сега ще си го вземем. Тя не може. Чакай, пиле, чакай, Елица. Ела сега там. Ела. Влади, дръпни се, Влади. Ела сега да отидеме при водичката. Ето тя пристига. Ела. Хайде. Ела. Хайде. Да. Ела при водичката. Ела при водичката. Да, мамо. Влади, не налитай. Къде отиде водичката? Ето е горе. Ето водичка. Ето вода. Какво правиш? Елица, дръпни се. Това си вода ли? Не, я гони. Защо я гониш? Ела? Ето сега ще изсипаме да джапа. Искате ли да поджапа? Ето тук ще изсипаме малко водичка да джапа. Дръпнете се една крачка назад, за да има място за нея. Хайде, Ваня, кеф ли? Да, мамо. Хайде, дръпнете. Дръпнете се малко назад, за да минат животинчето, бе, деца. Хайде. Ето. Не. Не го взимай. Ето, тук има водичка. Иска ли да джапа? Иска да джапа? На кълбе. Дали мога Ваня кеф? Мини се джапа явно в момента. Или пък е това мъничко, не го разливай. Няма да ми разливаш водата. Ето джапа. Мъничко е тясно и нямам нищо по-широко. Да. Нямам по-широко. Няма, то това свърши тук. Нямам повече вода. Не! Оглед ли сипа? Тя отиде някъде. На колата ми. На колата кацна, да. Чакай, Влади. Не налитай, бе, мамо, остави я. Сега взе камъни. Важно документи. Сипаш и още, защото не е достатъчно. Добре. Важно документи. Влади, нека си взима камъчета. Важно документи. Иска да си играе. Да изсипа ли? Елица, в какво да изсипаш ти? Ето тук в това изсипи. Ето вода. Еличка, дръпни ръчичката му. Ето вода. Не така, Влади. Не по нея камъни ще я удариш. Сигурно иска да пие. Не иска да джапа. Иска да пие, нали? Иска да джапа. Не! Ето водичка. Иска да джапа ли? Не камък. Не иска да джапа. Казах не камъка, Влади. Няма да надървам. Той пусни камък. Хайде. Хайде. Да го пусни. Сега иска да си игра с колелото.
Да. Много е сладка. Много е сладичка. Да виж как си игра с колелото, да го разглежда гумите. Иска да ми ги заде. Да. Колко е сладичка. Не питаш. Не я плаши да. Не я плаши, не. Виж колко е добричка, иска да си играе. Не. Лица и Влади, престанете. Не. Престанете двамата. И двамата престанете, моля ви. Камъче. Нищо, тя иска да си играе. Що е това? Ето. Водичка. Водичка. Няма. Иска с пратката да си играе. Да. Защо се главно? Кажи. Тя така се закача. Тя сега ще дойде, пак ще пие водичка. Нека я става. Нали, няма да я плаши. После пускаме. Не я бипам. Няма да я пипаме, да? Погъже! Виж, крие си камъчето. Влади, не взимай водичката. Влади, не взимай водичката, Владислав. Тука. Не, ето тук. Ай, Тук е до може края. да пие, ако иска. Тука. Хайде, води. Тя иска да си играе с нещо. Хлопна ме. Закача ли се? Лекичко, леко, Не леко. ме глъпне. Ма нежно и лекичко, нежно. Виж, с сламчето. Да, искаш да си играеш ти? Да, искаш да си играеш? Камъни? С камъчета сега взима, да? Дръпнете главичките. Не изхвърли, мамо, просто се закачаме, виж. Влади? Не. Глъпна ме. Така ли направи? Вече глъпна потето. Ами ти защо се закачаш, а? Не по ръчичката да не те хлъвне по-силно. Иска камъчето да вземе. Момент. Давам камъни. И тя ги взима. Ей, камъче. Има веднага. Мие си камъчета дали? Да. Багаме. Айде да ми издиш. И тя. Нека да ми издиш. Бъде паси ръчичките. Вие ли си? Ваня. Айде. Айде. Той е на буклет. Стига, Влади, не е хубаво така. Накаля. Това беше грозно. Накаля и водичката. Нямаме друга водичка. Тя и така може да пие, но... Влади, не е така, мамо, защо? Не де ли? Търси камъче. Хоп, изкара камъчето. Ядосва се, че излагате камъчета вътре и ги маха. Не престанете. Иска да я чистичко. Не слагайте. Елица, не слагай камъче. Моля те. Да, беше. Не. Бъди, стига бе, мамо. Ти разбираш ли какво значи Тя не стига? обича ли? Ми престанете, не иска. Маха ги. Престанете. Смешно ли е? Виж, иска да си изчисти чашката да я чисти. Не. Няма да я разкалвам. Къде отиде? Виж как чисти. Няма да слагаш вътре пясък. Влади, престани. Тя не обича да изслага пясък. Да, разбира се, че не И обича. върху нея не обича. И върху самото животно не обича, нали? Влади, престани. Просто си животно към него. Много сладка.
Много сладко си водно. Много е голям. Дай по-мъничко камъче. Тя ще го вземе мъничко. Дай. Дайте и сламчица и тя ще дърпа сламчица. Ето сламчица. Ето сламчица. Не, Влади, леко. Без да иска, без случайно. Случайно. Ехей, Влади, леко не върху нея, Влади. Влади. Тя отиде. Отиде на кофата. Отиде на кофата. Пако ще пое. Отиде ли да и го вземе? Не. Да и го дам защо? Влади, хвърли този буркан. Тя сега къде отиде? Почива.